Сега погледа ни е насочен към София Рафели, както казах, действащата световна шампионка от миналогодишния шампионат на планетата в София. Там спечели 5 златни медала от 6 възможни. Много елегантна, много стилна, много нежна и отзад напред, не на последно място казвам, това е гимнастичката с най-сложни композиции, с най-рискови елементи. Страхотно. Тази емоция, която публиката дава на гимнастичките, е нещо, което така стимулира и вдига нивото на състезателката, която изпълнява съчетанието. Просто е нещо несравнимо на килима. А испанската публика с тази горяща кръв ни позволява да усетим емоцията още от първите изпълнения. И от ефира, в който сме ние тук. Браво! Много силна София Рафели.